Дейвид Хазелхоф във филмът "Ветрове на свободата". Добро утро, шефе. Може да забравиш това добро утро. Колко пипна този път? 2. Пияни зад волана. Пуснаха жените. Какви са те? Един е зъболекар, другия има собствено жилище и някаква виличка на пристанището. Това всичко ли? Само 2 пияни? Никакви обири, убийства? Страхувам се, че не, мистер Роуниан. Нищо подобно. Не мога да повярвам. От 1 месец не се е случвало нищо. Знаеш, че имам един братовчет долу в Майами. Той тип прави толкова много мангизи, че направо ми се повдига. И изобщо не си мисли, че се преработва. Колумбийците му носят мангизите в къщи. Депозират ги при него при случай, че ги бутнат в пандиза. Той винаги има гаранциите при себе си. Ако наистина ги заключат пенг за час-два, той ги освобождава отново. Но докато това не се случи с тях, мангизите са на негова сметка и му носят доста голями лихви. Вечен тип, казвам ти. Вие трябва много да се гордеете с братовчет си. Бих искал да го сгази влак. Роуниан, гаранции? Чакай, Пит, чакай. Ще ти дам, мистер Роуниан. Мисля, че хванахме златна риба. Да, Пит, какво има? Да. Да. Чудесно, Пит. Кажи на дамата, че тя не е могла да намери по-добро нещо. Вече съм на път, ясно? Да, и Пит. Ще има за теб една доста тлъста премия. Всичко добро? Както изглежда, Чарли, ние току-що се натъкнахме на една златна жилка. Имаме една клиентка. Категория наследница. Какво правиш? Виждал съм ти в по-добра форма. По-горе гарда. Да, така изглеждаш по-добре. А сега няколко бързи. С дясната, лявата. Дръж горе гарда. Какво казах? Лявата ли е лоша? Да, защо питате? Всеки аматьор може да го просне. Той изобщо не знае как да се пази. Аз не се бъркам във вашата работа, вие не се бъркайте в моята. Такива боксьори да бъдат предпазвани от голямите проблеми е точно моя работа. Нещо против да ви дам 1-2 урока? Кажи, ти ми се струваш познат. Да не би от някъде да те познавам. Ти какво, баш ли с мен? Не знаеш кой съм аз? Братко, и аз през малко. Ти наред ли си, бе? Чакайте един момент. Кой по дяволите си ти? Кой съм аз? Някога си чувал нещо за Мохамед Али? Разбира се, бе, експерт. Тогава сигурно познаваш и Майк Тайсън. Искаш да кажеш, че ги познаваш? От колко време си в този бизнес? 32 години. Разкарай си задника от ринга. Добре, разбери, не мога да си представя. Искам да ти кажа, аз научих Майк Тайсън на всичко, което може сега. Аз показах на Мохамед Али изкуството да се отбранява. След като говорим за отбрана, искам да ти покажа нещо. Застани така, осветлението е по-добро. Я ми покажи сега защитата си. Нали ти си Кинг Кейт? Точно така. Така. Я да ти видя как ти изглежда отбраната. Леле, боже. Такова нещо, как може, бе? Не те ли е срам? Я си свали долу ръцете. Свали си долу ръцете. Отпусни се. Душата и тялото трябва да бъдат в пълна хармонията. Хармонията е важна за вътрешното и външно равновесие. Какво правите там? Можете ли да четете? Шоуто свърши. Утре сутринта имаме среща с прокурора в съда. Стойте по местата си. Contesta. Qué rico. Así. Ало? Всичко е наред, мистер Роуниан. Имате ли нещо за мен? Знаеш, че имам душа за сътрудниците си. Този път поръчението не е голямо, но и малките неща са важни. Става въпрос за този стария индианец. Няма телефон и аз се притеснявам. Той евентуално може да пропусне съдебната си среща утре и ще ти дам $50, ако отидеш още днес и му напомниш. Къде живее той? Роуниан, до там са 100 мили. Гарсия, започвам да се чудя как мога да имам такова доверие в сътрудниците си, а ти ми отказваш, но може би трябва да си намеря някой друг, сигурно $50 са малко. Добре, ще ми да взема документите. За какво се изправили пред съда този индианец? За убийство. За убийство ли?
ausgerechnet. Точно сега ли? О, колко жалко. Точно да бъда бит. Sie unterbrechen Кой пречи? Mr. Hu, Herr. Мистер Хул, Хелиан? Херониан? А, за мен е съкровище. Херониан? Току-що ме прекъсна, както по време на игра. Много смешно. Намерих една наследница. Наследила е милион. Тя е Ричуей. Да не би Ричуей, тъй, които се занимава с дърводобив и нефт. Точно така. Миналата нощ, когато е била на разходка, куфара и багажника е бил пълен с кокаин. Гаранцията е 1 милион. И какво общо имам с това? Трябва да се погрижиш да не бъде предотвратено. На 9 има среща в съда. И ако не дойде, тогава свършва милиончето ти. Не бива да кажеш такива неща, дори и на шега. Колко ще има за мен? Да кажем 500. О, много добре знаеш колко трудно е това. Много трудно е такива хора да бъдат контролирани. Те имат пари, да кажем 1000. 750. Не. 800. 850. Мръсник. Децата ми ще умрат от глад заради теб. Добре, ще ти бота. Ще ти се обадя, ако науча нещо. Не ме карай да чакам дълго. Ще се хвана на работа. Всичко добро? Annette Ridgway? Анет Ричуей? Да, познаваш ли я? Познавах я на времето. Ständig mit den falschen Leuten. Тя постоянно не беше с добри хора около себе си, затова имаше неприятности с родителите си. Сигурна ли си? Да. Eltern und meine haben Нейните родители и моите имат един и същ адвокат. А сега трябва да тръгвам. Какво ще кажеш, ако продължиш урока си с твоята супер модерна машина, която хвърля топките ти? Аз ще ти се обадя по-късно ти кажа какъв е резултата. Чудесно. Пак машина. $200 на ден и то заради една машина. Чудесен район. Бих предпочел да съм мъртъв, отколкото да се мутая тук. Hallo? Ало, Jemand zu Hause? има ли някой вкъщи? Hallo, weißt du, Wolke Thompson, sind Sie Ало, Локи Томсън, вкъщи ли сте? da? Ich bin kein Polizist. Ich komme... Аз не съм полицай. Идвам от човека, който е платил за вашата гаранция. Lass mich doch nicht für $50 Не мога да оставя да ме скалпират за $50. Добре, добре, приятел, махам се. Komm schon, du Scheißkarre. Хайде бе. Scheiße. Под дяволите. Nichts anderes übrig. Нямам друг изход. Сега ще те набутам в резервата, приятелче.
Wir fahren jetzt in die Stadt. Сега отиваме в града. Червен дявол. Мъртъв съм. Все още не ти вярвам. Този патрон те пропусна, но следващия може и да те оцели. Hallo, Sie werden bestimmt... Здравей, аз съм... Ей, пуснете ме. Разкарай се от тук. Няма проблем. Приятно прекарване. Помощ! Какво искате от мен? Кажете нещо. Какво сте намислили да правите с мен? Казаха за наследница, а? Тук, аз съм ББ. Можеш ли да провериш един регистрационен номер за мен? 23F41. Тия клоуни отвлекоха клиентката ми. Движат се в посока Пасадена. И ще се свържем пак, може би да ми потрябвате още веднъж. Добре. Не мога да повярвам. Вашия приятел майче трудно разбира. Той е полицай. Ако спрете, може да се застъпя за вас. Той е само малък нещастен ловец на премии и се казва Роджер Донос. А вие кой сте? Баща ви ме изпрати, за да ви прибера сигурно в къщи. Hallo? Ало? Рониан? Не, при мен всичко е наред. Ще ти се обадя по-късно. Помощ? Какъв ден? Какво каза? Че това била спокойна задача. Защо не си останах на тенис корта? Спортни забавления. Странен начин да се забавляват. Ей, проверих колата за теб. Тя е на агенцията Шепард Детективи. Обади се в бюрото им. Им кажи, че последното поръчение, което са изпълнили двама от техните служители, е било наистина последно в живота им. Току-що някакви мексиканци отвлекоха клиентката ми. Ей, подяволите, какво става? Тая постоянно си сменя притежателите. Разбери, в момента се движат плътно след тях посока Пасадена. Ще ти се обадя по-късно. Ей, здравей, Сладър. Здравейте. Точно сега ли? И не успееш да се включи в разклонението? Точно се бях загледал в гаджетата и тия завиха страни. Това е някакъв индустриален район, сигурно се скрие в някой склад. От дяволите. Всяко твое поръчение е свързано с много стресове. Трябва да говорим с Верониан. А ако той нищо не знае, свършено е с нас. По-добре ние да се заем. И искаме си момичета обратно и ще я задържим до срещата пред съда при нас. Ясно? Да, съгласни сме. Приятели, това може да бъде началото на BBB. Ветрове на свободата. О, не, това няма достатъчно стил. Не. Според мен, Есус Пароло Гарсия. Никой не те познава. Остава си заглавието. Ветрове на свободата. Слушай, претърси индустриалния район, в който те завиха. И как името на този ирански готвач, който държи ресторанта на 6? Емил. Да, говори с него и се опитай да разбереш кой е доставил кокаина. А ти? Ти какво ще правиш? Да. Първо ще се опитам да проверя нещо при Ричуей. Обадете ми се, ако вие имате някаква информация. До по-късно. Да, моля. Роджер Доналсън, Ветрове на свободата. Идвам заради гаранциите. Аз се бях обадил.
Matthew Ridgway. Метю Ричуей. Вие сте Роджер Доналдсън. Мога ли да ви наричам Роджер? Разбира се, да се поразходим. Neckys Mutter hat sich wegen dieser Sache Майката на Неки много се развълнува. И не искам ненужно да ви притеснявам. Да, разбирам ви, убийство, отвличане, това е лоша история. Нека не предраматизираме нещата, Роджер. Искам да кажа, ние и двамата скоро сигурно ще чуем нещо от Мети, както винаги. Мистер Ричуей, какво всъщност казва полицията за това? Не искам полицията да научи за това. Какво? Искате да кажете, че полицията няма представа? Доколкото зная, това е само една от нейните игрички. Игрички? Но няма и 2 часа, откакто бяха нападнати 2 души, 4 души отвлякоха дъщеря ви и вие говорите, че това са просто игрички? И полицията няма представа? Точно така. И докато ние не направим нещо необмислено, те няма да разберат. Но имаше ранени, доколкото зная. Роджер, вашите интереси в този случай са дъщеря ми да отиде на съдебната среща, така ли? Да, така е. Добре. Искам да ви предложа една сделка, Роджер. Ще забравите всичко, което се е случило днес и аз лично се обвързвам с това тя да се появи точно на време за съдебното следствие. Съгласен ли сте? Ако можете да ми дадете писмено уверение, разбирате ме. Вече съм подготвен за това. И да кажем допълнително нещичко за неприятностите. Знаех си, че не сте глупак, Роджер. Да, приятно помощ. Много великодушно. Супер. Сега мога да тръгвам и да се наслаждавам на хубавия ден. Как се казваше? Ще се видим пред съда. И нито дума на никой. На никой. Ей, Брус, имам нужда от хубава кола. Да видим тази... Имам нещо чудесно за теб. Звучи добре. Утре ще ти я върна. Знаех си, че ще те зарадва. Колко елегантна форма. Колко си спомням, още на времето ти обичаше хубавите коли. Смятам, че това е нещо много подходящо за теб. Това е една мощна кола, силна кола. И ти сигурно искаш много да си играеш. Хайде, знаеш ли, в момента имам малко време за жени. Ти си станал пак закачливец. Извинете, сеньора, но аз има нужда ваша помощ, за да намери този мил господин. Виждате, той видя мой работа и каза, че мога да помогне в един склад и каза да идва 2-3 пъти в месец и убива хлебарки. Ваше име? Не зная, той писа негово име на хартия, но вече загубил. Мисля, че вие познава него. Той мил човек, може би южноамериканец. Не беше отдавна. Вие наистина трябва повече да пазите децата си. Съжалява, сеньора, много съжалява. Ще проверя в компютъра. Слушайте, това тук е списък на всички обекти в този район, които през последните 2 години са били вземани под наем. Фантастико, много благодаря, много благодаря, благодаря. Нека птичето на знанията кацне на носа ви. Добър вечер, сър. Добър вечер. Ето номерчето ви. Благодаря. И едно малко опътване. Не понасям дръскотините. Ще се отнасям към нея, като че ли е на майка ми. Добър вечер, сър. Мога ли да ви помогна? Разбира се, мистер Уолкок. Ако обичате, последвайте ме. Заповядайте, сър. Мистер Уолкот, какво ви води в този район? Ако мога да говоря с вас на 4 очи? Разбира се. Уважаема моя, ще ни извиниш ли? Само за няколко минути. С удоволствие.
Wenn es in meinem Land solche Frauen geben würde, Ако в моята страна имаше такива жени, мистер Уолкот, тогава нищо не би ме задържало тук. Навсякъде по света можете да намерите хубави жени. Но парите, които имате да връщате, те ги правите само тук. Да, за съжаление е така. Какво мога да направя за вас, приятелю? Миналата нощ един от вашите братя е бил пипнат с наркотици. Човек е набутан в пандиза, а момичето, което е опуснато под гаранция, е изчезнало. Какво означава това момиче за вас? Аз се грижа само тя да се появи пред съда. Знаете ли къде е? Има разни слухове. Чух, че са готови да освободят момичето при положение, че бъде установено, че тя не е много виновна. Колко? Да, трябва да пресметна 5 милиона. Поне знам нещо по-точно. Благодаря. Wie lange dauert das? Колко време ще Тихо. Майсторът иначе не може да се концентрира. Претърсих цялата западна част за този нещастен негов индианец. А той какво прави? Той тренира в своя форхенд. Не виждаш ли колко е напрегнато? Можете ли да си представите колко е напрегнато? Постоянно да удряш една след друга топките и колко е трудно точно да ги пласираш, когато толкова бързо летят? Хайде, кажи. Ще ви кажа. Ако оцелиш с 1 милисекунда по-късно топката, тя се отклонява. 1 милисекунда по-рано и тогава отива наляво. Ние не можем да си плащаме дори и наемите. А ти какво си купил? Събуди се, човече. Трябва да пипнем нашето златно момиче от ръцете на колумбийците. Добре, да приемем, че намерим колумбийците. Тогава какво ще правим? Ние ще стреляме по тях, те ще стрелят по нас, момичето може да бъде ранено или убито и тогава ние ще изгубим. Конфуций, тогава кажи ни какво да правим. Слушай, прегледах списъка, който ми даде. Не много от тези складове са на добрия Ричуей. Той ги е наел, но под името на разни други фирми. Значи за това има връзка с колумбийците. Мислиш, че мистер Ричуей не е много невинен в този бизнес с наркотиците? Доста странно звучи, нали? Знаете ли какво мисля? Мисля, че трябва много добре да прегледаме складовете. Газ, нали? Да. Да, сега забелязвам аз. Бин! Не е газ, човече, не е газта. Добро утро, сеньор. Имаме съобщение за това, че има изтичане на газ в някои от складовете ви. Това сега го научавам. Ще проверя. Не мърдай от тук. То се мисли за хитрец. Да не би да си сбъркал адреса, Панчо. 3321 Евелон. Съобщението е пристигнало вчера вечерта в 11. Сигурно е било през нощното дежурство. От 11 часа са ви се обадили и вие до сега след вас сте пристигнали под дяволите. До тук можеше да е пълен ад, докато дойдете. За какво съм ви дал аз? Спра само това, което ми кажат. Добре, Панчо, карай направо и отляво ще намериш това, което търсиш. Там трябва да се обадиш. Благодаря, Гринго. Нека птичката на отзивчивостта кацне на носа ти. Какво ли пък може да означава това? Това нещо наистина ли работи? Да. Моля те, внимавай. И кога това нещо ще експлодира? Никой нищо не ни е казал. Както искате, но аз ви предупредих. Такава газова експлозия може да бъде с непредвидими последици. Както ви казах, може всеки момент да експлодира. От дяволите, направете нещо, спрете газта. Значи вие сте сигурен, че сега все пак искате помощта ми. Направете нещо, човече. Добре, добре. Пожар.
Ей, чакай. Това са птичките, които пипнаха нашето момиче. Сигурен ли си? Тъп въпрос. Айде, давай. Какво ще правим? Добре, имам една идея. Има само една възможност. Единственият път да излезем от тук е изхода отзад. Не. ¿Lo matamos o qué? Cálmense, cálmense, hay que meterse. ¡Feuer! ¡Feuer! Пожар, пожар. Всички да излизат от тук. Има изтичане на газ. Голяма опасност. Всички да излизат. Ей, хора, трябва веднага да излизате от тук. Пожар. Пожар. Ein Gasleck! Wir haben hier ein sehr Има изтичане на газ. gefährliches Тук има много опасен газ. Не говори глупости. Празни се, бе. Един газ, не чувате ли? Кой по дяволите си ти? Идваме от градската газова станция. Току-що открихме много опасно изтичане на газ. Всеки от вас трябва да излезе от тук. Не ти вярвам нито дума. Покажи ми служебната си карта. Служебна карта? Още един, който си мисли за голям хитрец. Какво значи тази глупост, колега? Нямам си служебна карта. Хайде, ала насам и да те очиста. Стия, пък, какво става? Какво става? Да не ви е писнал живота? Wir haben eine Geisel! Ние имаме заложничка. Махнете се или ние ще я убием. Добре, пуснете момичето. Ако я пуснете, си тръгваме. Тръгвайте си или ние ще я убием. Не го правете. Аз ще върна хората си назад. Не стреляйте. Назад, бавно. Kein Fall für die Wings of Freedom, Mann. Kidnapping ist Няма нищо вече за нас. genommen, das FBI da. Ако не се беше направил на кавалер, можехме да повикаме и ФБР. О, чудесна идея. Ако включим и ФБР, скоро ще имаме мъртва клиентка. Първо трябва да си включваш мозъка преди да си отваряш устата. Какво предлагаш? О, ето ги, те идват. Слушай, ще се приближите до тях. Дръж телефона свободен, за да мога да се свържа с вас. Аз за известно време ще се огледам тук наоколо. Сигурен съм, че ще открия още нещо. Ясно. Я виж. Пълховете напускат потъващия кораб. Вейн, аз съм. Преследвам колата с заложничката. Не бива да изпускаш от очи. Моля те, направи ми една услуга. Не устройвайте автомобилни състезания. Weißbrot hat gesagt, keine Мисля, че карат по лош начин. Все пак той каза да не организираме състезания. Ей, видя ли го? Той я кара по средата на улицата. Хайде малко да го позасечем. Точно така. Никой не ни е забранил да ги засичаме. Jetzt kommt Teil 2. Сега виж го и то се прави на много умен. О, колумбиец. Нещо интересно. Сега останаха само още две.
Von Autorennen kann nun wirklich keiner reden. Мисля, че изобщо не може да става въпрос за състезанията. Ние изобщо не сме ги изпреварили. Мислих, че са те оцелили. Не зная дали моята застраховка щеше да е съгласна с това. Знаеш ли защо преживях? Сигурно защото знаеш как ще обясниш на застраховката за предното стъкло. Не, през цялото време мислех за момичето. Искам да кажа как ще го направим сега. Ще отидем, ще вземем малката, ще я изправим пред съда и след това ще ни платят. Хайде, забрави. Тия мангизи, които ще ни дадат, само едно дръби за почерпка. Мисля, че в тази работа има повече мангизи. Да, това си помислих, ясно си. Представи колко трябва да си късаме задниците, за да се добарем до истината. Salazar wird stinksauer sein. Das Kopflied bei den Bullen, dafür will er eine Entschädigung. Наркотикът, който беше заловен от ченгетата. Той иска извинение. Или мангизите, или наркотика. Тя беше с нас, когато ни пипнаха кокаина. 5 милиона долара или кокаина. Ако условията не бъдат изпълнени, ще има неприятности. И шефът винаги получава това, което иска. Кажи на голямия си шеф, че търговията с наркотици е много рискован бизнес и ние трябва да пресмятаме загубите. Много добре е казано. Ей, хвалете оръжията, на теб и също. Няма проблем. Няма проблем. А сега пусни малката. Още някой, който няма планове за бъдещето си. Защо чакаше? Ти можеше да стреляш. Знаеш ли, израснал съм в манастир. Имам определени скруполи. Хайде, герой, тръгваме. Entführt und eine Schießerei hat's gegeben und obendrauf noch eine flotte Verfolgung. Отвличане, престрелка. Рали, защо просто не признаете, че не сте намерили адреса? Да не мислите, че самите ние се подложихме, за да ни надупчат колата? Слушайте, момчета. Да, Ерониан. Гаранции. Да. Къде си? Момичето при теб ли? Ти си отишъл при нея в къщи и просто си я взел, така ли? Да, да. Абсолютно си прав. Не може да се вярва на тия двамата. Да, така е. В днешно време наистина не може да се разчита на собствения си персонал. Добре. И за обяд ще те почерпя. Много добре. Ясно. Да не мислите, че аз съм толкова голям тапанар, да можете да ми говорите такива измислици? Разкарайте се от очите ми, преди да съм ви изхвърлил. За какво се смееш? Току-що се сетих за двама приятели, с които вече сигурно няма да работя заедно. Бих искал да знае как се казваш. Знаеш ли, приятелите ми ме наричат Бебе. Бебе, значи. Звучи като името на някой супермаркет. Слушай, искам да ти благодаря за това, че ми помогна. И на мен ми беше приятно. Не, мисля, че съм ти много задължена. Ти ми спаси живота. Няма за какво да говорим. Не може ли да спрем на мотела? Какво? Бих искала да взема един душ и да си измия косата. Веднага ли? Ако ти, като мен, беше преследвана от 2 дни непрекъснато през града, то тогава би ме разбрал. Съжалявам. Няма нищо, добре. Ще го направим. Ветровете на свободата изпълняват всяко желание.
Zimmer, hm? Хубава стая, нали? Ich bin gleich fertig. Скоро ще бъда готова. Was für eine Dusche. Какъв душ. Die musst du ausprobieren. Es Трябва да gibt го einen изпробваш. Schikan. Има си всичките неща, които му трябват. Има и топла вода. Много бих искал да се изкъпа, но след това трябва да облечем ръсните си дрехи. Кой говори за това, че ти непременно трябва да си обличаш нещо? Тук те чакам. Побързай. Като си помисля, според мен един душ в момента е най-подходящото нещо за мен. Няма да продължи много. The wings of freedom. Essen steaks nur medium. The wings of freedom. Essen steaks nur medium. Idiot. Идиот. Вие какво? In welchem Model steckst du? В кой мотел си? Was soll ich dir bringen? Какво? Какво да ти донеса? Нещо за обличане. Не е смешно, бе. Kannst du mir nicht verübeln, dass ich es lustig finde, wenn du dich Не може да ми се сърди за това, че ти се смея, но как може да си такъв тъпанар? Да. Hör mal, es tut mir leid. Слушай, ich muss- съжалявам, но просто трябваше да го направя. Не мога да ти се доверя. Добре, лейди, слушай ме. Животът ти е в опасност. Върни се обратно. Трябва да ни се довериш. Твърде опасно е за теб, ако останеш сама. О, зная за какво става въпрос. Ти искаш точно на време да ми изправиш пред съда, за да не изгуби твоят шеф за своето милионче. Ти изобщо не знаеш какво става въпрос. Ти си замесена в една война между банди от иранци и колумбийци. Ако си мислиш, че някои от моите приятели са замесени в това, се лъжеш. Аз нямам нищо общо с кокаина. Ако докажем това, то тогава ще те освободят, но ако изчезнеш, нямаме никакъв шанс. Ще допуснеш голяма грешка. Ich bin ziemlich durcheinander. Ich werde Твърде съм объркана. Първо ще отида при баща си. Не, изключено е да го правиш. mein Auto. Тя взе и колата ми. Komm schon. Не съм тук. Хайде, идвай, бе. Елате насам. Елате тук, бе. Господи Боже. Hi, Sweetie, du siehst ja bezaubernd aus. Здрасти, Сладори, изглеждаш чудесно. Herzlich, der Kleine, wie? Колко е сърдечен малкия. Hey, hättet ihr nicht direkt was Haus Не можахте ли да спрете точно пред вратата, бе? Добре. Едно на едно. siehst aber sehr alt aus. Доста състарен изглежда за член на Ветрове на свободата. Тя искаше да вземем по един душ и нищо повече. Мотелът беше тук. Все ми е едно какво мислиш. Трябва по някакъв начин да убедим мистер Ричуей, че дъщеря му има нужда от закрила. Daddy, ist alles okay? Татко, всичко наред ли е? Всичко е наред, но бях много загрижен за теб. Не, аз се чувствам чудесно. Dass du mir helfen willst. Благодаря ти, че искаш да ми помогнеш. Съжалявам, толкова много проблеми ти създавам. Не, всичко е наред. Къде е мама? Ich habe sie für ein paar Tage За няколко дни я изпратих на село. Was sind das für Männer? Какви са тези мъже? Тези мъже смятат, че аз имам нещо общо с това, че полицията е замесена. И те искат от мен 5 милиона долара като компенсация за кокаина. Татко, аз нямам нищо общо с тази работа. Това момче искаше просто да ме откара до вкъщи. Искам да кажа, всичко прилича на предварително планирано. Може би сте права. Позволете ми да ви се представя. Аз съм Сезар Залазар. Мистер Залазар, гарантирам ви, баща ми няма нищо общо с това, че вашият приятел е бил арестуван, така че защо не съберете момчета си и не се разкарате? За съжаление, не е толкова просто. В момента преговарям за продажбата на някои определени имоти.
Татко, ти не дължиш нищо на тия хора. Това са гадни мошеници. Защо не повика полицията? Силни думи, малка леди. Но, вижте, нашата конкуренция в този бизнес е твърде силна. Ние по този начин ще изгубим една определена част от пазара. По-голямите риби ще се опитат да ме изядат. И аз в никакъв случай не мога да позволя това. Само да знаете, аз се обадих на полицията и те в момента са на път за насам. Аз не ви вярвам нито дума. Но за по-сигурно, вие ще ни придружите. Господи, пак се почна. Толкова ли сте тъпи? Защо не оставите на мира Салазар? Ще получите парите си до края на седмицата. Няма смисъл. Не искам да промените мнението си, мистер Ричуей. Ние ще се отнасяме добре с нея. Да вървим. Aliste el avión. Que nos vamos. Wenn Sie Ihre Tochter lebend wiedersehen wollen. Ако искате отново да видите дъщеря си жива, не вършете глупости. Салазар, предупреждавам ви, ако я нараните, мислите ли това, което мисля и аз? Същите коли. О, не. Все още сметката за предното стъкло е пред очите ми. Забравете го това този път. Да тръгваме. Мистер Ричуей, аз спешно трябва да говоря с вас. Влезте. Мини от другата страна. Роджер, какво правите вие тук? Мети тук ли? Беше тук, но вече я няма. С кой? С приятели, търговски приятели. Мистер Ричуей, знаем, че колумбийците с помощта на вашите складове въртат наркотичен бизнес. Знаем също, че отвлякоха дъщеря ви. Аз я освободих и след това тя избяга с колата ми. Другите двама? Те не са ли полицаи? Не, те не са полицаи, това са мои хора. Ветрове на свободата. Трябва сега да ми кажете истината. Колумбийците ли бяха тези, с които тя току-що тръгна? Те бяха. Те искат 5 милиона или ще убият дъщеря ми. Съжалявам, аз ви казах, че тя не бива да излиза. Имате ли представа къде са сега? Не, но шефът им се казва Салазар. Той говори по телефона на испански. Мислеше, че аз не разбирам нищо, но той поръча някакъв самолет. Спомена ли летището? Не, но кода беше 801. Това означава, че... Зная. Хайде по-бързо. Може би мога да ви помогна. Имам самолет. Добре, ще го вземем. Обади се на летището. Трябва да проверят кой частен самолет е записан за излитане. А ти провери. С кого говоря? Искам да ви напомня, че ако тези хора им бъде позволено кацане, то тогава вие ще бъдете. Хайде, тръгваме. Машината ни чака. Добре, вие оставате тук. Ние ще ви съобщим, ако има нещо ново. Ей, Роджер. Те стартираха преди 5 минути. Момичето беше при тях. Имаше един тип, който даваше постоянно заповеди. Знаеш ли на къде отидоха? Ако не можех да науча толкова неща, ще да се пенсионирам. Пилотът се обади по телефона и тъй като сестра ми е телефонистка, беше съвсем лесно. Те искаха да заминат за Аквадулце. Аквадулце. Там вони от бандити, човече. Съндъкът е готов за излитане. И е зареден догоре. Благодаря, да тръгваме. Много мили момчета. Трябва да дойдат повече мангизи от тази работа, иначе ще умре семейството ми от глад. Не се притеснявай. Ще се обадя на Барониан и той ще изпрати на семейството ти няколко долара. Айде, стига. Не искам повече да чувам това. Аз не съм благотворително дружество. Добре, ще изпратя няколко хранителни продукта на семейството ти, но не и пари.
In Ordnung. Добре, ако искаш, ще им пратя марихуана и вино. 20 Dollar raus. Чарли, вземи $20. Не, чакай, 10. Не повече от 10. Ще ги извадиш от общата каса. Отиваш в супермаркета, там където продават застояли хлябове и плодове. Купи нещо и ги изпрещи в къщата му. Entre, agua dulce. Por favor, entre. Les estoy llamando. Sie haben wahrscheinlich nicht mein Funkgerät da unten. Те сигурно не ме чуват долу. Добре, тогава да слезем долу и да проверим. Senores, was wollen Sie hier? Какво искате тук? Вие знаете как е. Летите и изведнъж ви свършва горивото. Сигурно имате няколко литърчета за нас. Можете да заредите. Някой от вас да говори испански? Не, ние за първи път сме тук. Ние разглеждахме къщи в Карло Сан Лукас. Искахме да си купим една-две и сега сме тук. Всъщност, къде сме? Как се казва това? Агуа дузе. Какво означава това? Каква дусе? Агуа дусе. Означава просто сладка вода. Сладка вода. Сладка вода. И къде сте скрили тази вода? Има един извор долу в каньона. Защо не разгледаме извора? Не, сеньор, не става. Това е частна собственост. Колко жалко. Може би другия път. Сега да дадем нещо за пиене на птичката ни и тръгваме. После ще дойда да ми платите. Благодаря. Залагам $20, че всичко това тук е частна собственост. Погледнете тези чисто нови хангари. С положителност те не са създадени за самолети, които ще разпръскват пестициди. Значи ние ще направим следното. Трябва да спечелим време. Първо трябва да видим какво ще стане тук. И ще намерим някакъв изход. Добре, и как си го представяш всичко това? Gib her, Bruder, gib mir das Geld. Айде, дай, братко, дай парите. Какво е намислил? Откъде я знам? Te doy $20 si me llevas a Agua Dulce. No. $30. $50 americanos. Pues monte. Ok, eso bien. Ándele, amigo. Момчето изобщо не е толкова тъпо, за колкото го мислех. Да тръгваме. По-бързо, хора. Хайде, скачайте. Traumhafter Platz für ein Häuschen, hä? Доста хубаво местенце за къщичка. Да, обаче трябва да се погрееш и за хубава градина. Тук нищо, като гледам, не расте. Изглежда като че ли сме пристигнали. Хайде, скачай. Hola, ¿cómo le ha ido? Muy bien, bienvenido. A mí también, gracias. ¿Qué pasa? Muchas gracias. Muchas gracias. Mire, esto es lo que voy a hacer. Sí. Mire, Gib ihm nur die halben Scheine, damit er uns wieder abholt. Давам му само половината от парите, за да може после да ни вземе обратно. Seguro, está bien.
¿Tienes dinero? Sí, tenemos bastante. Hey, dich kenne ich. Ей, аз те познавам. Du bist Mason Walcott. Ти си Милсън Уолкот. Ти беше подавач в Уолкън Трайбест. Не може да бъде мой почитател. Гледал съм те по телевизията, когато живеех в Калифорния. Да, ти беше чудесен играч. Какво правиш в този забравен от Бога район? Аз съм тук с приятели. Така? Ти да не би също да поправиш хладилници? Да, ние сме най-добрите в нашия бранш. Ти си спрял да играеш в футбол, за да станеш механик? Амиго, този бизнес си има своя. Въпреки това съм готов да ти дам най-добрите коня. До тук свършва пътя. И след като искаме да отидем да поправим хладилника на хората, имаме нужда за остатък от пътя хладилник. Защо Сара не ви изпрати своят хеликоптер, за да ви вземе? Неговият хеликоптер има проблеми, но днес сутринта го видях да лети. Добре си наблюдавал, днес сутринта е работил, но сега е повреден. Сигурно и него ще го оправим. Добре, да отидем да вземем конете. Коне. Спомням си как тогава ти успя да прекараш нападателя на Сеймс. Как беше всъщност името му? Беше стария Арчи Менинг. Да, точно той беше. Той много ли игра още? Не много. О, това е добре. Значи не е играл много. Ти наистина тогава много добре се оправи с него. Малко просто се отклоних. Кажи, имаш ли някаква идея как ще успеем да се отървем от нашия спортен почитател? Нямам представа. Щом се приближим към целта, ще измислим нещо. Защо не се наслаждаш на слънцето? Ветровете на свободата винаги трябва да бъдат в добро настроение. Хайде, стига си се мръщил. Ще измислим нещо. Още повече искам да ти кажа, сигурно не си свикнал на мексиканското слънце, затова си толкова изнервен. Сеньорита Ричуей, не ми е приятно да ви гледам вързана. Ще заповядам да ви отвържат. Но само ако обещаете в никакъв случай да не се опитвате да бягате. Вие сте в моят лагер, сеньорита. В обсек от 100 мили няма нищо. Така че няма смисъл, ако се опитате да бягате. Изобщо няма да опитвам нищо. Добре? Кажете, колко време всъщност смятате да ме държите тук? Докато баща ви изпълни нашите изисквания. Той има 1 седмица време за това. И още веднъж, сеньорита, без глупости. Къде си се научил да яздиш? Не се стягай, съвсем спокойно. Ставай. Какви са тия момчета? Нали казах, че тук гъмжи от бандити? Те мислят, че ние сме туристи. Сега ще разберат, че поне има нещо в нас. Тези бандити стават все по-гадни. Ако сеньор Салазар научи за това, той ще ги изгони. Какво е това? Това е Салазар. Виждате ли? Като койоти. Първо стрелят, после говорят. Ей, спрете да стреляте. Ти искаш да те очистят? Ако номера ми намине, тогава не мога да измисля нищо по-добро. Не стреляйте, аз съм приятел, аз съм амиго. Не мога да повярвам на очите си. Той луд ли? Сега май съвсем се побърка. Ей, приятели, чакайте. Но моля ви, приберете пистолетите си, аз съм амиго. Разбирате ли, амиго?
О, радвам се, че ви намерих. Бях се изгубил съвсем. Изведнъж тия ме нападнаха. Сега ще ви кажа откъде идвам. Аз направо не съм паднал от небето. Не, моята кола имаше повреда. И след това тръгнах пеша. И мислите ли, че ще се вържат на този номер? Вие с положително сте Емет Ричуей. Името ми е Роджер Доналдсън. Баща ви ме изпрати тук, за да се погрижа за сигурното ви завръщане. След като нещата с мистер Салазар бъдат уредени. О, ви работя за татко. Всъщност аз работя за една фирма, която контактува с него. Тук човек е като на почивка, нали? Alberto, llévatelos caballos. Sí, patrón. Gracias. ¿Cerveza? Благодаря. Добре дошъл. Благодаря, много мило. Това, което би ме интересувало, как ме намерихте? Аз прегледах списъка на малките летища в този район. Освен това, пилотът се информира за времето в района и за полетите, които са осъществени. Чудесно. Какво ще знаете за мен? Можете да си представите, моята професия изисква да получавам възможно най-много информации. Зная, че вие, как да кажа, вие снабдявате почти целия западен бряг с кокаин и че складовете на мистер Ричуей ви позволяват незабелязано да импортирате този наркотик. И още зная, че мистер Ричуей изобщо не е замесен в това и той не знае нищо за бизнеса, с който се занимавате вие. Вие знаете твърде много за мен, мистер Доналдсън. Създавате ми проблеми. Какви гаранции имате за това, че приемате, че ще ви пусна отново да си тръгнете? Вие да не искате всички тези информации, а и други да бъдат предадени на полицията. Точно това ще стане, ако ние двамата не се върнем. Вярвам ви, мистер Доналдсън, тъй като аз съм сигурен, че имам пред себе си един хитър и добре подготвен мъж пред себе си. Аз ще се придържам към определени условия и мисля, че мистер Ричуей ще постъпи по същия начин. Без съмнение, разбира се. Разположете се удобно, чувствайте се като у дома си. Изкъпете се.
Но не се отдалечавайте твърде много. В този район има твърде много опасности, мистер Доналдсън. Das war sehr mutig von Ihnen. Много смело от ваша страна. Това беше единственото, което можах да измисля. Mir tut immer noch die Sache mit dem Motel leid. Все още съжалявам за историята с мотела. Да, и за мен също беше твърде трудно да преглътна, но за това ще говорим по-късно. Трябва някакси сега да се опитаме да се измъкнем от тук. Но той каза, че ние сме точно в средата на пустинята. Да, това не е лъжа. Мислиш, че той няма да държи на обещанието си? Те ще вземат къщата на баща ти, ще вземат парите му, както и фирмата. И след това ще убият и двама ни. Buenas noches, alle zusammen. Buenas noches. Buenas noches. Du bist ein Glück, Gringo. Wo geht er mit ihr hin? Къде отива с нея? Ти къде би отишъл? Eine Party und wir haben den langweiligen Teil des Jobs. Той е на купон, а ние скучаем. Това момче наистина винаги има късмет. Gute Nacht, buenas noches. Лека нощ. Какво правиш? Лягаме си. Хайде, трябва сега и да се съблечем. Първо бутушите. Това е номер, ти ме нападаш. Точно така, това е номер. Sehr gut. Много добре. Продължавай така. Мисля, че трябва да бъдем малко по-убедителни. По-убедително? Ли искаш? Да. Добре, да опитаме извикане. Jetzt. Сега. Колко е часа? Endlich entschlossen, ins Bett zu gehen. Най-накрая решиха да си легнат. Weißbrotskomfort heute. Двама току-що вече мъртво пияни също легнаха. Вече става светло. Wenn sie nicht kommen, dann müssen wir um unser Ако Leben те не дойдат, тогава ние ще трябва да се надбягваме с това да ни очистят. Roger, ich habe Angst. Роджер, страх ме. Das ist auch kein Wunder. Нищо чудно. Die drauf Каква тактика? Тази тактика, при която ще стане. Der Bambus? Ich würde sagen, das gibt ein schönes Бих казал, че ще има хубав фойерверк. Това са те. Löscht das Feuer! Хайде, изгасете огъня. Willkommen, Bruder. Добре дошъл, братко. Много време ви трябваше. Тази нощ ти измисли чудесна изненада за приятелчетата си. Стига сте завиждали. Стана ли? Хайде, моля те, скрий се там отзад. Da geht für über 1 Million Koks in die Luft. Повече от 1 милион е стойността на наркотика, който току-що изгорихте. По-добре да не мислим за пари в този момент. Schon los, ich hol euch ein. Хайде да тръгваме. Аз ще ви настигна. Die Wings of Freedom haben einen Volltreffer gemacht. Ветровете на свободата току-що направиха пълно победение. Исусе Христе, дигна се шум, като че ли имаме фабрика за муниции. А какво мислиш, че ще бъде на рождения ми ден?
Wo hast du so gut reiten gelernt? Къде се научил да яздиш така добре? В клубът по езда на татко? Разбира се. Клуба по езда на татко. Колко тъпо, че не се сетих. Gib mir eine Waffe. Wen, wir verschwinden! Да се махаме. Ето, с това може да опиташ да свалиш хеликоптера. Interessiert mich nicht! Weiter! Не ме интересува. Продължавай. Тук сме затънали точно като на чиния сме им поднесени. Господи, подай ми пушката. Той се връща обратно. Ветровете на свободата са наистина готини момчета. Не си заслужава да се хвалим. Мангизите. Ето, приятелю, за теб.
Platt wie eine Familientortilla. Wie reparierst du eigentlich Kühlschränke? Как всъщност поправяш хладилници, приятел, а? Nicht die schon wieder. О, не пак тия. Spring auf. Los, ich helfe dir. Скачай, айде, ще ти помогна. Бързо. Vámonos, vámonos pronto. ¿Cuál dinero? Хайде, хайде. Te lo pago. Was ist denn los da vorne? Какво става отпред? Не мога да намеря другата половина от парите. Какво? Не мога да намеря другата половина от парите. Подай ми пушката. Хайде. Подай ми пушката си. Добре да от мен да мине. Ето, дръж. Къде си ги поставил? Du kostest mich die letzten Nerven. Ти ми скъса нервите. Ето. Wo hast du so schießen gelernt? Къде се научи да стреляш? В клубът по стрелба на татко. А, да, как не се сетих. Клубът по стрелба на татко. Hallo Aaron. Hier weiter. Ало, Ерон. Kannst du mich hören? Тук бял хляб. Чуваш ли ме? О, колко се радвам да чуя гласа ти. Момичето при теб ли? Да, момичето е при мен. Deswegen musst du noch ein paar Но за да я пипнеш, трябва да прибавиш няколко долара. Моля те, Роджер, не бива да ми причиняваш това. Колко? Бих казал, Ich weiß nicht so recht. не знам Was точно. ist das Mädchen wert? Колко струва момичето? Какво мислите? 150 бона? Weil sie so getreibt Nee, hat, nee. 200.000 Dollar. След като толкова добре го прави 200 000 долара и се е научило и да стреля. 250 за първи, за втори и за трети път. Продадено. 250 000 долара. 250 000 долара? Не те чувам, има смущение. Wir kriegen das schon klar. Доведи момичето тук, ще се разберем. Край. Hör zu. Слушай, Du wirst nicht zu kurz kommen. Ehrlich. ти трябва да дойдеш веднага, честно. 150.000. 250 000. Es müssen ungefähr 10 Millionen in dem Safe bei Salazar sein. Трябва да има горе-долу 10 милиона в сейфът на Салазар. Какво искаш да кажеш, че сме зарязали 10 милиона долара? Sorry, aber die Wings of... Съжалявам, но ветровете на свободата се обърнаха обратно. Не говорете глупости, момчета. Хайде, трябва да говорим сериозно. Да не искате да ми избягате или? Ей, какво правите, момчета? Отговорете, моля ви. Гледахте Ветрове на свободата. Във филма участваха Дейвид Хазелхоф, Линда Блеер, Тони Брубейкър, Том Розалес, Джон Уернер, Грегори Скот Гънис, Лани Монтанио, Джек Джозефсън, Шири Буров, Валери Шифт и други. Ganz besonderer Gast, Rita Krebs. Das ist doch alles nichts, oder? I've been